И здравейте всички, това е следващия епизод на Minecraft Survival отново в мой сервер. Тук с мен е Стол, Страйк и Сокола. Само аз съм единствения без Iron неща. Да, ето. Ами, защото си сирак, шо? И кой искаш? Аз не играх, не повях. Ранго ВГ си купи Майнкрафт. Да. Купил си баба ми. Между другото, някой има ли две парчета айрана да си направя на кирчета? Не си давам Iron. Аз имам 5, ама не изпечен. Аз имам 9. Ма не давам. Чакай да се сложа. Тогава машината Любо за диаманти няма да е на листа. Човек, ти си направил фул Iron, аз нямам нищо. Аре бе, две парчета айран по толкова. Аз па да ти даде. Аз па няма. Ага. Аз па току-що ги имам. Аз па току-що ги изхвърлих. Още там отнете, че преди малко се банвахте и двамата, ми си идеше и двамата да ви бана. Емо мисли, че нямам конзола. Аз знам, че имаш. И Любо те банна преди да знаеш. Да, аз видях в чата си на конзолата. Тук сега ще ви направя богат, стига си направя на айран кирка. Аз имам източник, няма. Оля? Аз имам източник, не мога. Кое бе? Айран кирка. Ама аз в момента за това търся айран, за Аз да си направя кирка. Аз вече имам си направя кирка. Ма си изчакам това айран. Ево, аз само гледам, намира сумата редстън и аз само зад него shift-ом и си му убирам на редстън. Аз знам, че беше зад мен, аз те видях с F5-а. Диаманти! Бързо! Диаманти! То спасе насра. За мене са си! Тук съм Емо. Къде са? Чай да светна. Точно пред тебе. 1, 2, чакай да разбери. Лузър, и аз намерих диаманти. Да бе. Не. Аз те рекрутирам за себе си. Лузър. Аз път ми беше дал диамантите поне. Забравих. Кой иска да копа с мен? Аз това искаше да копаш с мен. Да. Айде. Да, факт. Копане! Тук ще копам. По-бързо е. Абе, по-бързо е. Чекай. Много си. Диамонт! Да, бе, да. Чойта. No X-ray. Емо, любо X-ray. Знам, това го знам много давно. Дава намери диаманти. Абе, човек, каква машина си? Ти не си машина, ти си... X-ray. Ако не ми вярвате, ще ви споделя екран да видите, че няма Ние екран. ти вярваме. Това е проблема. Гаден X-ray. Лава. Точно до тая Няма. лава намерих диамантите. Усещам, че и тук ще бием драгона бързо. Винаги се бие. Този път искам да го бия на клип, въпреки че на клип ще ми движи на знам си колко FPS. На мен сега, докато говоря с вас, ми върви на 14 FPS. Емо си изпече айрон. Да не повярваш. Аз съм с 53 FPS. Ма ти върви играта или ти си го настроял? Ако става... Защо летна, бе? Абе, ей! Аз обирам експейто. Абе, ей! Най-после нещо Iron. Time to strike.
Меча. Time to strikes. Емо хора са идва. А, Можеш да дойдеш при мене. За какво? За клипа може да се наслаждаваш на диаманти. Мога да се наслаждам и на крипър, ама по друг начин. И с... Тук съм. Ходи се запали. И да, Стефан Колев има нов канал. Още един. Да, за какво му е блин? Тия диаманти са за клипа. Кои? Тия. Глич. Стига. Колко Не дей. Изкопах 2. Аре, Емо. Чакай. Ето, Емо. Разъснеми ги. Абе, ти! Не ми купа. Хора, всички диаманти при ранго. Дайте ми диамантите. Ама аз имам 11 диаманти. Ама. Чакай. Ей, без това два от тези бяха. Хора, аз твои. тук ще огледам малко дали има още някъде тук. Елате, ако искате, около мене има много лава и така нататък. Аз имам вода, искам да я изгаса. Добре, Кой иска да вземе обсидиан? А при мен има диаманти. Да, бе. пак трябва да се връщам. Докато не ми вярваш желата. Любо, ти ги са... Няма чувство, че ти ги правиш. Кое? Че правиш диамантите и после ги купаеш. Да, но не се пискам на креатив. Това е проблем. Ако искаш, ще чата. Емо дръж. Давай. Всичко давай. То 6 диаманта. свърши след малко. А? То пък клипа трябва да свършва след малко. Как? И ми 10 минути почти минах. Бати! И ще има още един епизод. Защо само 2? Може да има повече, може и 8 да има. И да, то път Ранго ще следи поредицата. И що? Защото на миналата поредица нямаше много клипове. И не беше из цялата поредица. То не, че тая беше. Не беше от самото начало. Пак беше, ние двамата с Любо бяхме в лайв. Да, защото аз известно време не играх с съдове. Ето, лесно се събира рано. Аз само дебна Любо, понеже... Ето, го. Аля, поле. Как съм нахален. Как му забитам в лицето. Ола, огрифах много. Има ли айрон в печката? Няма айрон в печката. Да не повярваш, Любо още не е намерил диаманти. Ако искаш, аз поедвай да гасиш лавата. Аз по-ела да копам айрон. Добре, чакай. Чай, аз идвам към вас. Аз погледни до тебе в има. Аре бе! Чотер! Тук до айрона имаше диамант. аз па ми е свидетел. Още 6 диаманта има. Дръж. Тук, за тебе. Взеги. Хора, аз па ми е 3 свидетел. диаманта, почти, половин стак почти. Колко? 30. Това е половин стак. А не 30. Ама, 32. аз па ми е свидетел. До Давай, айрона бати. бях. Той съм... Не, сега ще видиш сега след 5 минути как ще намери още. Не. Не. При мен няма такова има нещо. дъма. Топа има геймрол. Май не трябваше да използваме геймрол. Той е човечерско. Лови! Циганина. Защо няма PvP? Що И без това, ако ме беше нападнал, ще го тъптреш. Да, ти като си фул айрон. Ма исках поне да те отблъсна. Не бе, не на тука! Не, как ми минава.